И какво стана? Тя още първата вечер те гътнаха. Първата вечер се убиха учения. Общо взето смятам, че Иво е добър. Още първия ден го усетих. Той днес си призна, че е нашия оракул. Но има баба Яга, която го било супер. Имах план с Киро. Той позна моята роля и той е нашия мечтател. Не, мечтател ли бе? Не, той е нашия мъдрец, точно така. И взе моята роля, за да може да го видят и да видим колко от злото. Да. Кой смяташ, че е от лошите? Кой се съмняваш? Казва се, че Папи е от лошите, защото... Папи ли смяташ, че? Да, защото той знаеше за нашия план и ме уби. В смисъл, само на Папи и на Киро казах моята роля. Имах от нашия любим разказвач две твърдения. Той ли смяташ, че е демона или? Не мога да кажа дали е демона или миньона. А предположение кой е демона? Сега Папи е от лошите и сега отивам да събирам информация. Добре, на кой друг вярваш, освен на Киро? На Киро и на Иво вярвам. Таниел, той така хубаво ме намаза, но не смятам, че е от лошите. Просто не иска да си каже ролята. Казва, че е ценна. Ще видим каква е. Мерси.